аз съм Гига Геймера и днешния епизод, както ви обещах, правя втори епизод за 5 лайка на Pirate Animator. На това, което сега ще ви науча е как да си направите фон и още няколко неща. Ако искате да ви си направите фон, давате ето и тук файл и натискате Load Background. След като го натиснете, ще ви се отвори това. Избирате работен плът или където сте се запаметили снимката и папката и натискате. Да кажем, аз сега ще избера една снимка като тази, една снимка и готово. Вижте как ви е фонът, както е снимката. Ще бъде яко, смятам да направим един Springtrap тук. Ето го Springtrap и един да добавим друг човек. Човек се добавя при Add the Figure. Ще направим Майк и може да направим някаква FNAF сцена. Ето така. Ще направим така този Майк. Първия кадър винаги трябва да си ги нагласяте както искате. Не давате Add the Frame, за да добавите кадър, за да можете да ги нагласите и когато добавите първия кадър, тогава вече да започвате. Натискаме го 2 пъти задължително и после правим анимацията. Аз смятам да направя така. Да направя... извинете, спрях клипа за малко. Върнах се, изчакайте. Върнах се, сцената ни ще се разиграе така. Майк ще бутне този тук балон бой. И когато го побутне, ще се покаже Springtrap. Ще удари по стъкълцето. Така. Важно е да слагате повече от един-два кадъра, за да може да става бавно. Не цялата случка да се разиграе за 1 секунда. И нашия Springtrap ще дойде от тук. Ще го сложим тук. Майк ще погледне и Springtrap ще дойде тук, ще го хване за гушата. Ще дадем друг кадър, в който го хваща за грушата. Вдига го. Поглежда го. И го, на Майк ще му падат постепенно ръцете, докато го приближава да го изяде. Така. И накрая главата пада тук и Springtrap захапва. Ето. Можем да го доближим още малко. Да дадем тук и смятам да направя малко кръвчица. Ето едната кръв ще бъде така. Даваме add load. Не е важно да кръщавате на английски както е, просто да си измислите име. Не ви е задължително да го кръщавате каквото ще бъде. Просто едно име. Така, аз ще добавя няколко. Така. Добавихме их достатъчно, според мен. Така. Нека и чай да ги направим червени. Не сме добавили кадъри, не трябва да добавяме кадъри, за да може да не се вижда. Ето, слагаме тук. Така. Може да изместим малко. Не е важно ако изместите ръката или това, защото то не се вижда от тук, нали? Виждате, че не се вижда и няма смисъл да го правите така. Смисъл е да допуснете грешка. Може да я коректирате лесно, защото
Не се виждат. Ето местим ги. Оставяме така. Springtrap така. И майк тук. Пак да се отдръпне, пак местим. Важно е всичко да се мести заедно. Така. И сега можем да си позволим да направим така и така, да изместим краката. Сега тук не го направихме както трябва, но нали, то няма да се забележи. Та искам, ще спра клипа, за да го продължа до края, защото ще отнеме много време. Добре, продължихме до края. Та ще трябва да направя, ще трябва да спра клипа за малко. Добре, върнах се. Та, вижте, нашия човек вече е готов и е към края на удара. Та, вече той се удара в стената и можем да го поставим съвсем спокойно, вече седнал. Но всичко това трябва да става постепенно. Трябва да имате търпение. Тук най-важното е търпение. То, ето сега можем вече просто да се го наместим както искаме. Аз го намествам така. Вече така. Така. Да наместим. И Springtrap. Се маха. Така може. Аз ще направя така за малко. Ето така, така. Ето. Поглежда насама и изчезва. И нека да видим нашата анимация. Да, получил се. Не знам, вие кажете. Този път, ако съберем 7 лайка, ще направя трета част. И да виждане от мен, надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала ни и да коментирате.